Вау, вие не знаете какъв уникален апартамент намерих. Сега ще ви го покажа. Вижте каква кухня, вижте колко прекрасно е направена. Това е направено от хора с вкус. Хола, какъв страхотен, удобен диван има. Тук могат да се направят много различни неща и не само да стоите и да гледате телевизия. Елате да видите каква просторна тераса има. Тук може да направите барбекю с вашите приятели или просто вечерта да стоите и да си почивате и да си пиете виното. В спалнята какво яко легло има. Аз винаги съм искал да имам такова легло, но сега никога не съм виждал апартамент, в който да го има. Ето, ако може да видите, това е легло, което е за експерти в това, което правят в спалнята, искам да ви кажа. Прекрасно легло, спалнята също е направена с прекрасен дизайн. Елате да видите и останалите помещения. Вижте банята с тоалетната, колко е просторна и колко прекрасно е направена. Имаме допълнително едно мокро помещение, в което се намира пералнята и бойлера, за да може да е достатъчно просторна банята. Това е апартамент, в който са успяли по максимално ефективен начин да използват пространството и да го направят така, че да бъде уникален. Апартамента се намира в квартал Съдийски и е 67 квадрата. Свържете се с мен, за да получите повече подробности и цена.